Викито, сега какво ще кажеш ти? Чакай. Баба меча кроща има, спи си в нея цяла зима. И когато заваряло, станало черно-бяло. После баба меча си се будила, гледала и се чудила. Кой на моето дете е облякал с бяло кожухче? И кой е облякал? Снега! Снега, браво! Аз една. Още една. Червените бутушки подраза дядо Газ. Птица веселушки. Подаръци ще има лежишки очилче. И за новата година дарю ще ми куче. А петки носи книжка, пък аз съм жълтон. А петки кукурига, пък аз съм жълтон. Подаръци ще има лежишки очилче. За новата година дарю съм и куче. Браво! Ето е кака Ивала. Какво ще кажеш? Стихте и песнички. Айде бързо! Което си избереш? The choice is your. Дядо Тихо. Коледа не спал и джуджетата събрал, работа на всички дал, както той си знаел. И джуджетата не спят, чугат, режат, майсторят, за да има пълен кош в празничната нощ. Браво! Сега стихчето. Дядо Господи, прости ми, моля ти се от душа, суми разум надари ме, да не мога да греша. Запази ми ти сърцето от зли мисли и неща. Всичко виждаш от небето, зло на мен не дей пръща. Дай на мама, дай на тате, здраве, сила и живот, мир, любов на всички братя и добро на наш народ. Браво, бе, тате, браво!